丢弃。Монстъре! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Garry's Mod PedoBear. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. До вечера към 18 или 19.00 ще бъда наживо с монстъра, ако успея да го навия. Ако не, ще съм наживо сам. Линк към стрим канала ще намерите долу в описанието. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Оле, виждам люлински блокове, монстъре, аз съм в София при теб. Аз не съм в Люлин. Монстре, като излезеш през терасата, виждаш Люлин. Да ти кажа, половината квартали в София, като излезеш през терасата, се виждат Люлин. Сашко, кога ти беше рождения ден? Бе, знам, че беше скоро. Ще го татуирам на челото. Не дей така да е. Дроп! Пате! Обърках бутона за бъркане и си включих фенера. Обърках бутона за бъркане. Да, напълно адекватно звучи, съгласна съм. За отваряне! Ай да ми зареди, какво стана? О, той идва, чайте да се махам от тука. Има басейн, by the way. Мале, каква е там? Не мога да вляза през дупката, аз съм мъртъв. Бате, къде паднах, бе? Саша ме убие. Педото е върху тавана в момента. Дай, Саша ме убие! Още върху тавана. Този мап е много малък. Той е прилепен до сградата. Това правя! Добре, че съм мъричък и аз. Той е от другата страна. Той не мърда. Чакай. Влизам вътре. Защо вътре... не правиш нова група, като просто можем да се съберем някакво? Виж, вляза в душ кабинките. Е, това със сигурност е душа, не влизай да си измеш главата. Тука ли? Буквално е точно на тебе. Краката му минават върху главата ти в момента. А... тука няма ли някое забравено портмоненце с 5-10 хиляди лева? 50 хиляди. Еми, това какво е? Oh, а, втора врата. Така, айде, Педро, ела на рецепцията да си платиш билета. Леле, Windows Vista. Това е по-старо от Сашко. Стига плюбе. Няма коментирам. Кой набор беше? Как се отваряше ментора, бе? F4 или нещо. О! Тука чувам незаконна сеч на дърва. О, дроп! Хеликоптер! За мен! Не! Той го из... Не мога да пука долу, защото тези дупки не работят като дупки! Мамка му, Педото ще обере всичко. Чакай, мога да отида. Ка? Няма, Педото е отвън. Той гони отново едно момиченце. Как да вляза в басейна? Аз идвам натам. Махай се! Не. Те са го изяли вече, нали знаеш? Не, всичко е обрано. Еми да. Педо! Чакай, извадих женския глас! Монстре! Кво искаш? Да ми помогнеш, май френд! Аз се махам от тука, бегай, бе! Ще ти помагам на теб. Така. Гледай сега! Сашко, защо, бе? Ей! Ти ли си педо? Ана? Ама че верно е педо? Да те изнасили майски бръмбър! Уби друг човек случайно! Монстра така. Не беше случайно. Дроп! Дропа. Не, монстра, не отивай, тя е за теб! Не ме пипай! Бегай, идва! Но не се отпредне! Добре, тя се върза. Не бе, какво направи? Ти очи! Махи се, идва! Монстре, махи се! Чакам да я видя, за да знам на къде да тръгна. Мале, Сашко, изгавриха те! Не съм! Пуснете ме! Пак е тя! Моля? Смей се! Виж, този път ако играеш адекватно, поне ще се измъкнеш. Аз нямам толкова малък скин, моят не кляка, брат. Моля да си купя яса, мога съм. Виж е тази светина. А, тя скача! Така. Оле, леле. Леле, че си разсеяна.
Оба. Монстре! Не, не, къде тръгна от тихо? Сила отгоре на това! Монстре! Майка ти! На third person, ако не съм далеч от педото, не става за бягане. Е, да, да, да. Буквално не можа да преценя къде ще отида. Монстре! Аз ще ти издавам обаче, Васил. Няма монстре. Как да си сменя цвета? Ма ти как си я могус? Купих си го. А, отиваш на инвентар. Боди... Боди групс. Ей! Би го! Не! Давай! Бате, защо не се разкараш от мене? Надясно! Бате, ти въшка проклета! Няма стамина и ти няма стамина вече. Влезе в туалетните. Монстра, бе! Пусти си фенера да го видиш. Не! Бавно горе, не! Не, моля ти, спри за малко! Сашко, спри за малко! Две секунди! Две секунди ти казах, хайде, бягай! Тук в басейна. Дропа, ама той май е горе. А, не е горе. Не в басейна, защо спря? Тя отиде за дропа, Василий. Добре, мале, Сашко! Не трябваше, трябваше да го убиеш, па тогава да си вземеш дропа. Побежда. Добре, Василий, отиди на... Ти мълчи! Скина ти е цвета. Аз си го смених вече. Пак ти можеш да си махнеш ръцете с това най-отдолу и това в посредата ти е да махнеш черната черта, дето черта. Аха, добре. Всеки скин го има това, пробай и другите скинове, които имаш. Можеш тя да ги тунинговаш. Сашко, гаден, миризлив. Падна долу, не се качи. На ръба е на сградата. Браво, точно насам, точно за тъгъл е. Прескочите. Не, ама вие измамници! Сашко, слушай ме сега! Добри, Васе. Слушай ме сега! Ще ти дам да караш колата ми! Добре. Убий някой друг. Ама ако си изрежеш ногтите, стоките няма да ти дам да я караш. Добре. Ама ще ти я дам на дистанционно. Малка количка. Ей, сега да пана. Влезе в банята, не в съблекалнята. Лъже! Мале, направо не мога да повярвам. Наляво трябва да завиеш. В момента те блафира. Ето тук в тази стая. Браво, тук е. Не излезе вътре. Мале, как тя отплей на Сашко, какво правиш, бе? Нямам стамина. Ох, не звънка, излезе на това, не. Мале, Сашко, ти пустиняк гаден малък и съхнал. Тя се отиде за безплатния кил ти. Добре. Пак е в съблекалнята. Let's go! Колко време остана? Не, 18 секунди, никакъв шанс. Сашко, ти събираш ли си стамина въобще? Да бе. Ще събера 10 камили да те наплюят. Бързо. Не, няма шанс, 4 секунди. Дай! Да бе, гори с стамина! Ей! Миризлива мечка такава! Свърши. Хвани го! Не е Сашкото! Я от тук! Не! Мой! Пусти, бързо! Пускай ме! Бате, всичко изядоха! Бах ти животните, нищо не взех! Дай, кутия, какво ще ми я даде? Трябва да си купа ключ за нея, добре? Дай ми, аз имам ключове! Не, ти ще ми дадеш ключа ти. Аз ще ти дам един друг ключ! Какво? Айде, умри! Ай така! Да ти е гадно! Изсъхни! Оп! Чакай бързо. Къде си монстър е, братче мое? Търся се ключа, който ми трябва. Кифур, не. Дано ти се падне буклук. Защо нарежда толкова много? Дай ми наградата! Чангус, какво бейби! Какво е това, бе? Някакво бебе. Къде си? Искам да те видя. Шапка! Монстъре! Какво си ти, бе, брат? Аз съм гигантозавър, бебе, всичко. Това е кубило. Бебе!
Аз мисля, че е по-добре да го махнеш. А така. А постоянно ли или само за един път? Постоянно? Майко мила, добре, това е най... Не, ще го държа, брат, ти утре си влизам в това, в съблекалнята. А... Де бебета? Ей ти корица, намери си я някак си удар. Не, не, аз стане. А, монстър е по-добре, за аз не знам как изобщо движиш. Брат, ти си половината мап! Той се опитва да се качи горе. Първото не знае как да се качи горе. Да, аз дори не съм горе. Бах ти, слабия пич, бе. А, монстре, какво правиш за бога? Бате, аз ти вляза в памперса. Е, това е! Влязох ти в памперса! Не знам, но си плашеш. Ето, се качи върху касетката. Това да не е нещо за Хелуин? Не знам. Струва 56 000. Мога да го продам за толкова. А, майко мила. Ти вътре ли си отвали си? Аз не мога да разбера. Отвътре съм. А. Още един! Крейт, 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 още бебета! Еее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 ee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 e
Той не мога да ме убие, той не знае къде да мине през мен. Не мога да се кача. Ай, Сашко, ти умря ли, бе? Да. Мале, бах ти славата си, нямам думи. Абе, Букук! А! Аз и тук мога да стоя АФК. Защо не ме оставиш да си глутна крейта? Не знам защо скина ми. Аз ще вляза да попувам малко. Я искам да видя, аз пак ли умрела? Ай, защо ми сваля хел толкова бързо, бе, брат? Как умрях? А, моята запърка. Означава ли, че вече на всяка една карта мога да троля периото, като си мисли, че съм на различен. Оле, той е бил вътре. Само да ти кажа, на този мап мисля, че е по-удачно да си на third person. Да, аз на third person игра. Така. Не мога да намеря никой от вас. А, точно намерих Shadow. О, аз съм Shadow с... Hex. Ето да, ма перото е за тебе, монстъре. Ай! Беги по-добре. Така, аз влизам в портала. Видя ни. Е, хубаво да е, ама ти насам ли тръгна? Ти се върна в портала. Влязах в портала и ме пусна срещу него. What the fuck, да, трябва да внимаваш. Въй, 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 въй. Аз имам една идея. Добре, той падна. Ай... А, идеята ми горе-долу проработи. Малко да подскачам с него. Падна. Ще те тормозя цял живот. Ето го идва отново. Сега ще се правя. Вие всички сте се събрали тук, значи. Дей го. Малкия крен, вириш. Ще те хване. Така ми бягаше един и го хванах. Еми хубаво, аз искам да си правя бабки с него. Еми не си правиш никакви бабки, просто малко му губиш времето и после ще те убие. Бате, да. Съгласен съм с теб. Бате, той е try harder! Try Аре, харесай си някой друг, бе! Няма, той е решил, ай, че... Ай, свърши ми стамината. Умреш. Да. Как? Не те убил още, ти сам се не успях да скоча, не успях да скоча, да. Не ми даре да скоча. О, ей, тук в този лабиринт е много найс, между другото. Обаче... Аз съм всъщност някакъв лабиринт, обаче. Може ти да избягаш от него, или да ти дойде изневиделица това, ти ли си? А, добър ден. А, какво? А, монстър е? По? Защо си някаква статуя, брат? Статуя? Имаш на главата. Се носи ваза. Не знам, защото това не ми се маха от главата. Интересно. Аз сигурно да рестартирам, за да се оправя. Ако седиме и тук на втората колона, а монстър, ти ли си бебето? Кой може да е друг? Защо стана гигантско бебе пак? Чакай, отивам да го бейтвам, че съм на друго място. Но това между краката ти те издава, защото ти се вижда главата. Знам, не мога да я махна. Пред нещо, просто си я бях сложил да тества нещо, тогава не мога да я махна. Даже не ми показва, че имам. Добре, за първи път не бъгвам аз нещо, а ти. Аз не го чувам. Надявам се да не го да е, ама... Ох, това е най-скучната част тук. Да? Това ми прилича на знамето на Македония, човек. Къде си? На червено с жълти точки. Сашко се появи. Я, виж кой се появи. Чуваме те, чуваме те. Човек, Амшон ми каза, че ще ме чувате. Е,
Откъде я знам? Ами, аз казах Сашко изчезна, не говори. Ти да не си заглушила. Казах го. Не, нещо ми стане с микрофона. Когато някой от вас умре... А, ето го Сашко. Зидра. Зидра. Оле! Мате, какво ми спава на това ми изкара ми акъла? Викам, някаква дупка се отваря пред мен. Сашко, кое ниво си? 9. Майко мила, ти колко 15 000 часа си играла, бе? Тук има една дупка, която ако може да ни покажете, ето ме. А, дойдох. Аз тъпно си тръгнах обаче. Остари, какво е това на главата си? А, и аз съм го... И ти го виждаш, не го махна. Ей, конска паци! Не водя ви един приятел. Питвам се. Сашко, бъди полез да моля ти се пореди път това живот. Здрасти, Слезно. Вазе, мога да скочиш при нас. Не мога да скоча. Можеш, аз оттам дойдох. Добре, ама аз бягам. Ето, разсея го. Его. Разсея го, ме, че съм малко да... Гадния балхарник се опита и той. По мене ли е? Слагам си всичко. Аз тям стамина. Скрих се тука. Даро да ме види. Така. Сега. О! Така няма му бият никога. Мате, видя ме. Дропа. Пак на същото съм. Опитам се да дойда. Люалто сочки. По принцип, трайла е малко безсмислен, защото то слагаш си го и само в олепедото при мен. Знам, Сашко, не съм глупав. Не се притеснявай. Това е бебе мога го осъзнае. Аз съм в някакво розово съзвезди помещение. Педото дойде при мен. А, ето те, монстре! Тук съм и аз. Реш? Виж ми трайла, имам червени стъпки. Да, хубаво, издавай се. Имам и бургер на главата, прави ли си? Да, имаш и бургер и другото на главата. Две неща. А, ти другото! Я направо... Ох... И аз си махни всичко, махни си абсолютно си... Махни си всичко, брат! Даже и гравитацията си махна. Ама, айде де, ти си бебе! Махна всичко! Айде... Има всичко си седи, той е махнато, ама си седи! Аз тотално бъгнах играта, GG, аз съм някакво изчадие. Значи той в момента е с бургер с онова на главата и е бебе. Аз си тръгвам, чао. Милото бебенце. Милото бебе ли? Ще изям. Мале, а как ме блъсна, брат? Той ме блъсна. Пич, ти ако се из... Гледи ме в очите, погледи ме в очите. Гледам те, бах ти изрода си. Ти ако отидеш до туалетна върху педото ще го... Затрупаш и убиеш. О, познайте кой е при дропа. Е, не, аз дори не съм чул, че има дроп. Модел, има още един модел крейт. На дропа, само туши ви кажа. Е, бебе, чао. Аз в инвентара дори не мога продам оня каманяк. Аз дори не го виждам. Каманяк. Че, вирам код друго, ще му се падне. Къде е дропа, бе? Съшумире. На синьото или лавото дейт бехме при малко, бе. Чакай, че педото е зад мен. Защо всеки път е зад мен, бе? Защо, бе? Не може ли да е зад теб? Защо да не може да е зад теб? Наскари се. А, хъги лъги е умрял. Горкото. Заслужава. Милото. Хъга лъга. Аз мога се меди вече. Къде се заврях аз? Научи ме да летя. Оле, въй то, пич ми изкара къла. Отирах ваш при педото. Вие сериозно ли сте? Някой умря. Чувам някакви телепортации. Отвай, Макскин! Фозе? Помощ. Монстър, това ти ли си, бе? Да, а, ти си, хамбургера, здравей. Аз преди от тук избя... Ето го. Той все още е тук, явно. На дропа има още един модел крит. Ама... Не знам къде е дропа. Къде е дроп? Синьото или лавото? Къде е? Кай да сигна? Ами къде сте? Папте... Червено, зелено и синьо. Монстър, ходиш със стъпки, махни си ги! Идвам. Монстър, насам! А. Не, натаме. Тук е, ето ма. Вижте ма къде съм. А, да, здрасти. Ама аз отивам да си търся дропа. Не, спри. Ама дропа е при мене, бе. Чакай, не го води там, че ми слушаш там и на... Дроп. Къде? Ето го. Сега ще го захапя.
А то само то... Не! Обърках! Не! За педото аз го прескочих и идва за вас. Да умрете и двамата, защото не ми дадахте дропа. Така, той бързо да си върна могуса. Бате! Оцелях обаче, обърках! Не видях дропа, излех само точките! Що станах на бебе? Аз съм изключително доволен от днешният епизод. Надявам се и вие. Ако е така, щупете лайк бутон, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!